Здравейте, приятели, аз съм Георги и сега в този трик ще направим чрез телепатия, аз ще познавам коя ще бъде следващата карта. Следващата карта ще бъде шестица пика. Така ли? Да. А другата карта пък ще бъде седмица каро. Да, другата пак ще бъде седмица червена, обаче този път ще бъде седмица купа. Следващата пък ще бъде по-властна, тя ще бъде поп пика. Ето. Другата пък ще бъде двойка купа. Другата ще бъде четворка пика. А другата ще бъде дама каро. Така може до края на тестето, обаче ще ви отнеме много време. Надявам се, че трикът ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала ми и харесайте видеото. Довиждане до другата.